Добро утро, скъпи зрители! Вие отново сте с Семейно време с мен, мама Йоко, а ето какво ще видите днес. Днес предаването ще видите въпроси в парка, болнична помощ, черната кутия на медицината, лекарски грешки, права и задължения, разговор с адвокат Мария Петрова, наука за здраве, хомеопатия, кога да и кога не, интервю с доктор Райна Томова. Мама и татко питат, а ендокринологът доктор Ангелина Недялкова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. При мен в студиото е адвокат доктор Мария Петрова. Тя е специалист по медицинско, здравно и фармацевтично право, лекар и здравен менеджер. Основател на първата кантора по медицинско право в страната Lex Medica. Член е на Софийска адвокатска колегия и Международния съюз на адвокатите. Лектор в сферата на медицинско и здравно право и автор на редица статии в тази област. Редовен член на Световната асоциация по медицинско право и носител на престижната награда Young Scientist Word за 2017 година и 2018. Участва в научни форуми на лекари и юристи, в които се стреми да обединява двете съсловия в общите им проблеми за каузата на справедливостта в здравеопазването. Адвокат Мария Петрова е майка на две деца, 7-годишната Мария и 4-годишния Петър. Здравейте, докторе, как сте? Благодаря, добре, изключително уютно и приятно студио. Благодаря за поканата. Много се радвам. Постарали сме се. Личи се. Разкажете ми малко повече за вашата практика. С какви случаи се сблъсквате в ежедневието си? Моето ежедневие е доста пустро и натоварено. Като нашето студио? Да. Работата ми като адвокат. Обичайно хората свързват моята работа с така наречените лекарски грешки, но истината е, че моята работа като адвокат, специализирал в областите, които изброихте, не включва само това. Говорим за регулация на болници, медицински центрове, пускането на пазара, ако щете, на хранителни добавки, медикаменти. Всичко това и медицинските изделия е един широк спектър от правни услуги, които ние предлагаме на нашите партньори, за да може сферата и така нещата в този сектор да се развиват по правилата на закона. Много-много интересно. А кои са най-шокиращите случаи, с които сте се сблъсквала? Най-шокиращите случаи са безспорно тези, които ни карат от една страна да се замислим дали това наистина се е случило. Особено когато говорим за неудачи или някакви несгоди по време на лечението. Особено когато това е свързано с деца. И шокиращо до толкова, доколкото в България все пак институциите не винаги работят адекватно. Моята кантора е известна с това, че ние водим пробоно пилотни дела на дечица, които искат да се лекуват в чужбина и не са получили разрешения, въпреки че по закон им се полага. И мен ме шокират случаите на безхаберие на администрацията. Шокираме това, че някой може с година да забави лечението на едно дете, просто махайки леко с ръка и трупайки поредната хартия в една преписка, без да се замисля, че зад тази папка стои живота и здравето на някой. Разбира се, имаме и комични ситуации, но предвид характера на работата ми, повече става въпрос за неща, които не носят позитивни емоции, но пък дай Боже да печелим повече дела и да има повече справедливост за тези хора.